На доста хора оправданието е, че нямат пари за да се хранят здравословно. Аз от доста време се храня с малко по-нисък бюджет и поддържам една що прилична форма. Така че днес ще покажа как пазарувам, съответно от най-близкия супермаркет, в случая Lidl. Ще направим поредица от различни супермаркети, как може да пазаруваме с по-ограничен бюджет. Някой ден си пожелавам, като влезем да пазаруваме в магазина, да не гледаме цената, но в случая реалността е такава и трябва да се придържаме към нея. Така че днес ще ви покажа, че да се храниш здравословно не излиза чак толкова скъпо. Разбира се, ако подбираш правилните продукти. Така че отиваме към магазина, гледайте, за да видите. Това беше малко стил божинката. Първото важно нещо, за което трябва да се погрижиме, това е протеина. И взехме едно цяло пиле на цена от 7,25 лева, което като го разкостим или там както се казва, ще ни даде доста добър протеин. Така че на този етап за протеина се погрижихме. Друг доста добър източник на протеин, това са яйцата. Като гониме бюджет, тук говориме, че яйцата са перфектни за нашия случай. 10 броя яйца на цена от 4,60. Това е доста добро попадение. Отиваме сега да се погрижиме и за въглехидратите. За въглехидрат ще избереме черен ориз. Той е по-добър от белия ориз, тъй като има доста повече влакнини, също така е по-богат на протеин, така че въглехидрата със сигурност ще ни дойде доста добре от черния ориз. Взимаме си скир, който е на цена горе-долу от 4 лева и има 55 грама протеин в него. Това може да го използваме между храненията. Доста засища, така че е доста добър избор. Взехме и моркови. Една диета, кое без малко зеленчуци, тъй като те са доста добър източник на въглехидрати и стават доста вкусни, особено ако се приготвят на фурна или на ерфрайера, както ще ги правим в случая. Стават доста сладки и наподобяват сладкия картоф, който е доста по-скъп от тях. Може да вземем също така. Взимаме и един кето хляб, който е доста добре, като гледна точка на макроси. Естествено, цената му е 4 лева, но не ако го взимате с 50% отстъпка. В Lidl по някой път така правят, като им застои нещо малко повече и го пускат на доста добра отстъпка, така че отчитам да с малко застоялите продукти е доста добра оферта се взимат, когато гониме бюджет. Все пак не сме роботи и вредни неща ни се довяжат, така че малко по-здравословната алтернатива и по-евтина бих казал, това е чипса, който е от кафяв пълнозърнен ориз. Вече сме в колата, напазарувахме, доволен съм от пазара. Всичко на всичко излезна 26 лева, които продукти за тази стойност ще ни стигнат за около 2 дена, така че разделено на 2, това прави не повече от 13 лева на ден. Така че това е живото доказателство, че здравословната храна не е чак толкова скъпа. Все пак 13 лева в София струва един дюнер. Ето и касовата бележка, ако не вярвате. Всичко на всичко 26,4 стотинки. Така че сега отиваме вкъщи да ги изготвиме и да сметнем макросите за всяка храна. Сложихме пилето да се пече около 1 час на малко по-бавен огън. Става мозък направо. Тогава вече си приготвяме закуската. Слагаме съвсем малко кокосово масло, колкото да не залепнат яйцата за тигана. Чукваме 4 яйца.
и ги разбъркваме, като гледаме да не ги препържваме, тъй като ще им загубиме полезните съставки. Затова и не си ги прави на омлет, а ги правя бъркани. Слагаме чубрица. Чубрицата върви на всичко и 3 филии хляб под кето хляба. През това време, докато хапваме, пилето вече беше станало почти готово, извадихме го от фурната, разкостихме го, като гледах да му махна цялата кожа и да обера само бялото месо. Това, което го виждате като мазина, това е вода съм сипал, да не стане прекалено сухо пилето, да стане сочно и хубаво. След това приготвяме и черния ориз. Една чаша ориз към 3 чаши вода и горе-долу за около 300 минути трябва да стане готово. През това време сложихме и морковите, стават доста сладки на ерифрайера. След това седнахме да свършим малко работа и отворихме чипса, тъй като трябва да се набавим също така и малко въглехидрат в по-ранните часове на деня. Вече имаме следващото хранене, което е обяда. Не съм снимал вечерята, защото е същата, така че това са макросите на екрана. Тренирам предимно вечер, така че преди тренировка си отворих и един скир. И след тренировъчното хранене, пак казваме като обяда. Да се храним бюджетно е абсолютно възможно. Има се предвид, нали, че повечето продукти, половината пиле горе-долу ни остана, доста повече от, даже по-голямата част от ориза ни остана, тъй като той като се свари набъбва, нали, и си увеличава грамажа съответно. Но всичко на всичко, може би бих казал, че около 10 лева бюджет на ден си е напълно възможно да си набавяме макросите. Даже аз съм лично 90 кг и за да поддържам тегло са ми нужни около, може би да кажем, 3000 калории. Така че вместихме се в тези калории. Макросите са доста добре, след малко ще ги покажем и ще ги видим. Така че не виждам нищо скъпо в това да се храниме абсолютно напълно питателно, здравословно и да си набавяме нужните макроси, които искаме да постигнем, нали, определена цел. Също вие може да спазвате този хранителен, нали, така режим. Даже бих казал, че са ви нужни, зависи от целта, нали. На мен лично са ми нужни, както казах, 3000 калории, за да поддържам тегло, така че повечето хора, нали, са им нужни малко калории и ще излезе доста по-евтино. По принцип в това приложение MyFitnessPal, както виждате, на брекфаст имаме 100%, нали, 3127 калории, защото там си въвеждам абсолютно всички храни, които съм консумирал през деня. За по-лесно не смятам лънч, динър и снак и така нататък. 213 грама протеин, което бих казал, че си е доста добре и достатъчно. Въглехидратите са ни 338, тъй като е такъв сезона и не чистим. Те въглехидрати са ни напълно достатъчни, тъй като в залата се стремиме, нали, да дигаме сила, когато не сме на кът и съответно да имаме енергия. Фибрите са доста добре, тъй като това не са всички фибри, които ги виждаме на екрана, тъй като, нали, не са отбелязани в самото приложение на храните, които сме консумирали коректно. Така че фибрите бих казал, че са малко повече. Както знаем, нали, фибрите са есенциално важни, когато приемаме малко повече протеин, за да не се задръстваме и тялото ни, нали, да преработва храната както трябва. Така. И съответно имаме мазнини, които са 108. Пак бих казал, че са добре. Както може да видим, почти всички витамини и минерали сме приели от храната. Холестерол е малко завишен, но него не трябва да ни притеснява това нещо, тъй като тук се смята и добър и лош холестерол, така че се изравняват.
от яйцата основно се получава това, но тъй като знаем, нали, те са богати на холестерол, но имат горе-долу съотношението им е 50 на 50 към добър и лош холестерол. Вече не може да ви служи за оправдание това да се оправдавате, нали, че здравословната храна е скъпа. Да, има малко време, което трябва, нали, да си я приготвим, но ако си разделим времето правилно и да кажем събота и неделя си приготвим повечето неща за през седмицата, ще ни се върже доста по-бързо приготвянето на самата храна, тъй като, нали, ще спестиме време и ще приготвяме в малко по-големи количества. Просто трябва да си отделиме примерно 2-3 часа през седмицата, за да си направим това нещо. Търсенето на оправдание, това, че храната е скъпа, че трябва да ни отнеме време да си я приготвим и така нататък в фитнеса дори, нали, че трябва да дигаме тежести и така нататък. Това всичко е оправдания за извинение пред себе си и пред останалите хора. Така че най-важното нещо, което ви препоръчвам, това е да започнете възможно най-рано, още сега, още днес, така че да елиминирате оправданията. Това е първия клип от поредицата, да си направим хранителен режим от най-близкия супермаркет. Ще следват още такива клипове от други вериги магазини, така че можеш да последваш, за да не пропускаш.